Цветанов преодоля, но сега грешка в полската защита. Стоилов! От невероятно малата за Станимир Стоилов открива резултата в деветата минута на срещата след грешка, груба грешка в полската защита. Росен Петров бе този, който остави Станимир Стоилов от минимален угъл да огорчи пловдивчани. И така, много добро начало за Левски, а и много добро начало за зрителите. Красив футбол, 9 минути Левски води срещу Ботев с 1-0, с за това, което показа на терена. Изключително талантлив футболист. И сега Маско Сираков, възможност за втори гол. Сираков сам срещу Василев. 12-та минута грешка на централната двойка на Ботев и в 12-та минута Левски води с 2-0 с попадението на Наско Сираков. Шеметно начало за сините. Виждате каква е и реакцията на скамейката на Левски. Много добро начало за Левски. Нарушение срещу Стоилов. Извърши го Димитров. Пряк свободен удар, доста опасен за Васил Василев. Около 18 метра е топката от неговата врата. Капитанът Наско Сираков е зад нея. Сираков или Стоилов, кой от тях ще изпълни прекият свободен удар. Стена от четирима. Сираков. Удар на Сираков и 3-0. Майсторско изпълнение на капитана на Левски. 3-0 в 27-та минута. Наско Сираков свой втори гол. С този втори гол на Наско Сираков и трети за Левски срещу 0 на Ботев. Изходът на двобоя е почти предрешен. Много хубаво изпълнение на Наско Сираков. В стил Пламен Гетов. Той изпълняваше тези преки свободни удари. От неговото заминаване от Левски нямаше такъв майстор. И сега Наско Сираков показва, че наистина може да изпълнява такива преки свободни удари. 3-0 в 27-та минута. Левски води срещу Ботев на националния стадион Васил Левски в София. Комбинация между Илян Илиев и Сираков, Боримиров и Дуспа. В 44-та минута на срещата Даниел Боримиров бе повален в наказателното поле. И главният съдия Любен Спасов моментално показа бялата точка. А и показва червен картон на вратаря Васил Василев за неговото нарушение срещу синият нападател. Много неприятна ситуация за Ботев Пловдив и треньорът Павел Панов. В игра трябва да влезе резервния вратар и това е Арсов, който ще замени някои от полевите играчи, освен чувствителният гол от пасив пловдивчани, ще трябва да играят до края на срещата и с 10 души. Кой ще бъде замененият футболист на вашите екрани? Павел Панов, наистина много трудна задача пред него и неговите момчета. Стефан Драганов ще напусне играта. Не, това е капитанът Марин Бакалов. И така Ботев с 10 души
пасив от 3 гола и вероятен четвърти в тяхната врата. Дуспата ще изпълни капитанът на Левски Наско Сираков, срещу него вратаря Тарсов, който, ако не се лъжа, прави дебют в майсторската група. И така Сираков срещу Арсов. Сираков. Удар и аут. Голмайсторът на Левски прати топката над напречната града. Нещо, което рядко му се случва от бялата точка. Шанс. Много добро подаване към Тодоров. И в този момент Ботев си вкарва. Футболистите на Ботев си вкараха автогол. И това, ако не се лъжа, прави Росен Петров след чудесното подаване на Станимир Стоилов към Николай Тодоров. Неразбирателство между вратаря Тарсов и Росен Петров и 4 на 0 за Ботев след автогола на Петров. За Левски, простете, след автогола на Петров. Това става в 45-та минута на първото полувреме. Наистина разгромяваща се очертава да бъде тази победа на сините. За едно полувреме 4 гола. Като поне за 3 от тях спокойно може да бъде винена пловдивската защита. Знаете за споровете, които ръководството на Ботев водеше с това, но нека да видим Илиян Илиев какво ще направи, а какво друго освен гол в позицията, в която се беше озовал Илиян Илиев. 5 на 0. Наистина победата на Левски се превръща в един истински разгром за пловдивчани. 5 на 0 в 52-та минута на срещата. Илиян Илиев след чудесното подаване на Стоилов. Наистина много красива бе тази комбинация. Много добре Илиян Илиев успя да овладее топката. Остана сам срещу вратарят Арсов и направи наистина много красив гол. 5 на 0. Илиев. Илиян Илиев. Тодоров. Кънчо Йорданов. Добро центриране. 6 на 0. Показна акция. Започната от Илиян Илиев. Продължена от Кънчо Йорданов. И завършена по най-добрия начин от Наско Сираков. С плонж с глава. 6 на 0. Левски срещу Ботев. Шестият гол стана в 60-та минута на срещата. Драганов. Драганов и в тази минута футболистите на Ботев успяха да намалят разликата. 6 на 1 гол майстор Драганов. 10 минути изтеках, съдията Любен Спасов поглежда своя часовник, само от него зависи кога ще бъде даден край на този матч. В този момент Любен Спасов даде последния съдийски сигнал. Уважаеми зрители на Националния стадион Васил Левски, пред около 10 000 зрители, Левски победи Ботев Пловдив с 6-1. Головете отбелязаха Стоилов в 9-та минута, Сираков 12-та, 27-та и 60-та. Автогол на Петров в 45-та минута. Илиян Илиев в 51-та минута за Левски и Драганов в 82-та минута за Ботев. Колегата Крум Савов отново е на пистата и ще се опита да направи интервю с